райони. И от пазара, ако знаеш където е Кринкроди на кръвото Порбия. Там имаме още един човек, където кара. Кринко чувище, където стои го таксита. Пак имаме където карат пак таксита. 5-6 човека са, където карат те. Един стар и една стара. Другите са млади само. Един млад, един стар и една стара. Да. Двама стари хора са те. Да. Другите останали са млади. Тук не знам колко човека карат от нас. Само знам няколко където карат. Ама тук не знам колко са. Всеки пар вече такси кара. Да работиш те на високо. Там на град. На високо, какво на високо? Пък има такива сгради, където са много по-високи. Една грешка за долу на земята си. Ама за каква работа? За строителство. Да, много казвам хубаво. И как като се поставя на високо и за това, че не искат и работят за такси, карат с такси.